Започват летните занимания за деца, организирани от регионална библиотека Христо Ботев във Враца. Те ще стартират от 2 юли, като са подготвени различни занимания както за деца, така и за тинейджерите в града. Тази година акцентът е в инициативите, които стимулират творческото мислене, талантите, креативността и интересът към търсене на знания и насърчаване на четенето. Подготвени са 3 предизвикателства, които са предназначени към децата на различна възраст. През тази година регионална библиотека Христо Ботев е подготвила 3 предизвикателства към читателите на библиотеката. Първото е, ще се проведе отново обучението за влогъри, което ще се провежда всеки понеделник. Ще има още една интересна инициатива, която ще бъде във всеки вторник в рамките на 6 седмици. Това е една академия по творческо писане ще направим, като тя ще бъде предназначена за деца от 10 до 19 години, като идеята е в продължение на 6 седмици гост-ментори да въведат децата в творческото писане, заедно да създават истории, да имат възможност, примерно, да напишат заглавия, да измислят заглавия. Това е нещо доста трудно. Третото е една архитектурна работилничка. Тя е предназначена за по-малките ни читатели от 2 до към 10 годишна възраст. Тя ще се провежда в рамките на 4 седмици до края на месец юли, всеки четвъртък. Желаещите да се включат в някоя от трите инициативи на библиотеката трябва да се запишат предварително. Ще го направят на имейла на регионална библиотека, дали на посочените телефони, които са качени и на сайта, и на фейсбук страницата на библиотеката, дали ще дойдат тук на място, няма никакво значение. Важното е да започнат от началото на тези предизвикателства, за да могат, нали, да научат нещо, да им бъдем хем полезни, хем да им бъде и приятно. В програмата за летните занимания с деца остават добре познатите от предходни години инициативи, към които има постоянен интерес. Запазваме и традицията за летните ни читални, които през тази година ще се провеждат отново всяка сряда, но в детски отдел на библиотеката. Там всеки е свободен да идва, няма възрастови ограничения. По-големите могат да четат на по-малките, както и преди сме правили. И в петъците са запазени пък за приказни игри. Тук на място в детски отдел ще имат възможност децата да творят всичко, което може да се сътвори от хартия. За да бъде присъствието на децата във Врачанската библиотека още по-интересно, е подготвена още една изненада. Всеки, който започне и се включи в инициативите, ще получи една специална читателска карта. С нея те ще събират печати. За всяко посещение ще получават печат. Примерно, ако участват в влогарите, печатче за всяка една инициатива. Ако участват в творческото писане отново, идеята е да посетят колкото може повече инициативи, като след всеки кръг, ние там сме си определили кръгове, 3 кръга има, ще има една специална работилница. За нея вече предстои да ги изненадаме и накрая пък тези, които са се включили във всички инициативи, т.е. са събрали всички печати, ще получат награди от регионална библиотека в края на лятото през месец септември. Заниманията по проекта Лято в библиотеката ще стартират на 2 юли и ще продължат до края на август. Всички инициативи са безплатни за участниците. Те ще се провеждат в детския отдел на библиотеката или в зоната за тинейджери, съобразно възрастовата група, към която са насочени.